Подаването буквално се просъдиха малко Яго Аспас и Гуидети. И тук има нарушение срещу Ореяна. Отвира топката, не се разбраха Серхио Рико и защитниците пред него. Но пък се получава контратака за Севия, който ще стигне ли? Не, няма да стигне до никъде. Бонгонда. Планас. Диас. Добра атака на Селта, това е Яго Аспас, тръгна с прекалено самочувствие да центрира и за малко 1-1 да стане резултата. Пак излизането на ръка през уикенда срещу Селта. Това беше игра всъщност. Даниел Кариш тогава вкара за 1-1, сега всъщност беше последно Висенти